При бърканите яйца е много хубаво да имате тази кремова консистенция. Като лабоша са. Днес ще приготвим яйцата бъркани, но не бъркани по начина на баба ви, а бъркани като в гурме ресторант. Слагаме маслото вътре и разбъркваме. Минаваме към тигана. В нагрятата касерола изсипваме яйцата и започваме да бъркаме. На всеки 30 секунди преместваме от котлона и бъркаме 30 секунди, като след това връщаме на котлона за 30 секунди. Постоянно отлепваме каквото има по дъното. Това ще постигне един кремообразен ефект. Когато получим тази консистенция, можем да осолим. Защо не осоляваме по-рано? Защото ако осолим, яйцата ще отпуснат вода, това ще ги направи много течни и няма да получим този крайен резултат.